Значи, гледаш ли са? Тук пишеш ми името, отиваш надолу, какви има, цъкаш и този копче и си готов. Ай, чао! Просто хора, аз съм Фантомагей и днес следва да направим много по-различно видео от това за синия кит, което може да смущи доста хора, защото е ужасно гадна тази игра, но стига се говорим, нека да започваме. Та ще покажа как да си изтеглите този хубав найф. Те са два, но ще изтеглим само един. Ето този доплер. Мисля, че без сапфир, не знам. Да, нека да започваме. Ще оставя линк за двата ножа. Ето, цъкате мануал, download, не знам дали така се ще. Съжалявам ако учите грешно. Даунлоудвате го, тъй като аз съм го даунлоудвал, ще го даунлоудна пак, не знам защо. Така, ето. M9 Bayonet, цъкате тука. И си избирате ултравиолетовото. Само секунда. Изглежда ето това. Ето този хубавия. Той не че и други е зле. Ето го доплера на синички. И тук си избирате какви да са ви, на кой героите изгода да се върнатите. Това са на терористите, това са на кънтърите. Аз ще избера на кънтърите, защото съм любим отбор от цяло. Така, ако опирате го контролите, отивате на декстопа, ето го CSS, с ляв бутон на мишката, цъкате Open File Location, тъй като аз съм го отворил, ето го. И ще ви излезе, може би, това. Отивате CS Strike, Models, поставяте и ето. Надявам се, клипът да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате, харесате и да, това с мене. Аз бях Фантомагей и чао!